В този туториал ще ви покажа как да си изтеглите и да си конфигурирате TFTP сервер. И след това ще ви покажа как да направите как от U-Boot да изтеглите някакъв имидж от TFTP сервер и да го заредите. Така, започваме с изтеглянето на TFTP. TFTP означава Trivial File Transfer Protocol. И е нещо, което е поддържано от U-Boot, т.е. в U-Boot имате функция, в която да изтеглите нещо от TFTP сервер през интернет. Така, влезем на своята директория в Linux и оттам използваме wget и нещо, което съм го дал като линк в презентацията. Той е изключително малко, той е 50 килобайта. Разархивираме го. И след това спокойно може да хванем и да преместим OpenTFTP в OPT папката ни, понеже така или иначе всички неща, които ги правим в момента са там. Сега може да влезем направо в OPT папката, видим дали OpenTFTP е там. Да, абсолютно всичко ни е тук. Сега ще трябва да си модифицираме OpenTFTP файла. Това го правим с sudo nano openTFTP.ini. Нещо, което ни трябва в момента да модифицираме, това е под Home. Да изберем коя ни е папката, от която ще може да се използва TFTP. В нашия случай това ще е папката Opt. И на по-низко ниво в папката Opt ще ни интересува VersaTilePB. След това имаме Kernel. И вече в тази директория ще ни бъдат файловете, които може да ги изтегляме. Ние все още не сме създали тази директория, така че направо веднага след като запазя този файл ще я създам. И вече в vers.stylepb ще направя директория, която ще се казва kernel. И така, окей. Имаме го това нещо. Следващата ни стъпка ще бъде да стартираме OpenTFTP, за да видим дали работи. Това става точка наклона rc.openTFTP и му казваме старт. Връща ни OpenTFTP стартът. Окей, значи това нещо работи. Временно ще го спра. Може да използвате също и статус. Където ви казва дали е пуснат или е спрян. Така, понеже ние ще направим една доста сложна схема за свързване между
между хост машина. Второто нещо, което ще имаме, е виртуална машина, която ще рънва U-Boot. И ще трябва тези двете отделни неща да имат различни IP адреси. Обаче, тези двете неща са ни пък на нас в виртуална машина, която ни е върху стандартния компютър. И заради това нещата стават малко по-сложни. Първото нещо, което ще е хубаво да направим, е това е моята машина, която е VMware Fusion. И тук ми е реалната Linux виртуална машина, върху която работи на другото място. Просто тук работи през по-хубав интерфейс. Та, ако сте на VMware Fusion или някакъв друг VMware, отидете на Network Adapter и гледате да е бриджът. Ако използвате, както повечето предполагам, ще използват VirtualBox, отидете в сетингите на виртуалната машина, отидете на интернет и също трябва да дадете да бъде бриджът връзката. По този начин вие ще получите отделен IP адрес за самата виртуална машина. Ако искате да разберете какъв е IP адреса в момента на виртуалната ви машина, използвате sudo ifconfig. Ето тук се вижда мой интернет адрес е 192.168.0.108. Окей. До тук всичко е добре. Следващото нещо, което ще направим, е да направим вече в виртуалната ни машина на другата виртуалка да имаме също Bridge Network Connection, т.е. да получим отделно IP за нея. Т.е. ние имаме един компютър, в моят случай лаптоп, в него виртуалната машина, т.е. той си има самия едно IP, виртуалната машина в него има още едно различно IP и виртуалната машина в виртуалната машина искам да има трето IP. За да мога да го постигна това нещо, трябва да направя TAP интерфейс. И така, това започва като проверяваме дали имаме папка, която е в /dev/net/tun. Ако нямаме, си правим такава директория и изпълняваме командата make node с аргументи си 10 и 200. И другото, което правим е да изпълним tun в sbin modprobe. Това е трето и последно нещо, което трябва да направим. В моят случай аз съм ги направил тези неща и заради това няма да ги повтарям. След това, за да направим някаква конфигурация на бридж връзка, е хубаво да използваме файлове, които се наричат chemo if up и chemo if down. Тоест, с помощта на тези файлове, те са скриптове. С помощта на тези скриптове, когато аз включвам chemo машината, не chemo виртуалната машина, тя ще изпълнява тези скриптове, така че да ми включи Bridge Internet Connection. А когато я спирам, ще стартира друг скрипт, който се нарича if down и по този начин ще ми изключи тази връзка. Тези файлове ще ги кача в моят GitHub. Не знам дали някой го е отварял и го е преглеждал. Линк го има в страницата на софтуни. А пък в моят GitHub има всички файлове, с които си играем и които променяме по време на курса. Ето тук може да идете в Linux софтуни и ги има някои от файловете. Аз веднага след като приключа с туториала ще кача и тези файлове, с които си играем в момента. И най-вече ifup и ifdown. Та така, отиваме в някоя директория, няма значение коя. На мен ми е най-лесно в моята си home директория. И правя nano chemo if up. В nano chemo if up направо копипействам файла, който е от този сайт. Сайта го има в презентацията, това е https 2.2:n.wikibooks.org wiki chemo networking. Копи пейст на всичко. Ок. Сега
взимам информацията в следващия файл. Влизам пак тук и правя nano chemo -if down. Запазвам го отново това. И сега ще не трябва да направим една модификация на файловете. По-скоро на chemo -if up. Тук ще трябва да зададем Ethernet 0 IP адреса. Преди малко, ако се сеща адреса, който използвахме, т.е. който получихме от sudo ifconfig, е 192.168.0.108. Него може да го запишем направо в това. 192.168.0.108. Направо може би ще ми е по-лесно и тук да си пиша командите, за да мога да копи-пействам. Ifconfig. Това е същата виртуална машина, просто е друг инстанс. На Broadcast имам 192.168.255.255. И вече на маски имам 255.255.00. Write out fun, това нещо. Обаче имам едно друго, което не мога да го видя току-що. Тоест, това ми е на Gateway какъв ми е адрес. По дефолт адреса на Gateway би трябвало да ви бъдат първите няколко тройки от цифри, т.е. 192.168.0. В този случай при положение, защото при мен е така, би трябвало да са абсолютно еднакви с адреса на Gateway, който е при мен. Като последната цифра трябва да бъде 1. Това нещо може да го проверите, ако влезете в рутера си. Т.е. това ви е адрес на рутера, което ви е Gateway. В случая при мен, като тя е 192.168.0.1, ми отваря конфигурацията на TP-Link рутера. И мога да отида на DHCP и DHCP сетингите от Default Gateway ми е 192.168.0.1. Ако открите кой ви е Default Gateway, това означава, че може да си влезете и в рутер, ако имате администратор и парола съответно. И така, до тук, добре. Сега нещо, което ще трябва да направим, е да направим тези файлове executable, ifup и ifdown. И това става отново с chmod плюс hex името на файла. И последното нещо, което трябва да се направи, е те двата файла да ги копирам в etc. Т.е. cp chemo-ifup chemo-ifdown и двата отидат в etc. Да, това нещо обаче трябва да го направя като sudo. Добре, връщаме, че няма за втория файл така директория. Просто ще го изпълня още един път. Оп, трябва да напиша if down. То заради това ме връща, че няма такова нещо. Добре. Би трябвало да сме се справили с това нещо. Ако сте, може да си пробвате дали работят скриптовете за това устройство. Само, че вероятно няма да ви работят. Трябва да инсталирате OpenVPN и Bridge Utils, за да може да ви работят. И има още едно нещо. Аз ще пробвам да стартирам. Вижте, какво ми показва User, Sbin, BR, STL, няма такова нещо. Еми, в новите версии на Bridge Utils не се намират в User, Sbin, ами се намират на друго място. Просто в Sbin. Заради това отново си отваряме nano с файла ifup и трябва да видим на всяка, където имаме от Bridge Utils нещата, да примахнем user директорията.
Това го записваме и сега ще трябва да отворим и в Down, за да видим дали при него има... Ето имаме отново нещо, което се използва от Bridge Utils и което е в неправна директория. Теоретично сега, ако ги задействам, само ще е по-интелигентно го хване да го задействам от другата ни виртуална машина. Ще го пусна като sudo. Така, нормално е да ви кажа, че ще ви слуша пакетите, защото тап устройство работи точно по този начин. След това ще ви пита за юзър паролата. И първият път е възможно да ви гръмне. И така, в момента в който успеете да го да приключите това файл, правите едно sudo if config. И вече имате бридж устройство. Вече, ако искате да го направите и tab устройство, т.е. да имате отделен tab, тогава, опа, само че нещо не се обърка в файла. Ето, виждате ли го 192.168.0.8. Трябва да бъде .108. Направил съм грешка, когато съм преписвал. Той когато съм писал нещо, когато съм преписвал. Добре. Значи отваряме си пак sudo, т.е. може и без sudo nano. chmod-evup. И тук Ethernet 0 адреса ми трябва да бъде 108. Така, ще си спра бриджа. И другото нещо, понеже в ETC съм копирал стария файл, който не беше променен. Един ми вариант да изтрия това, което е в ETC, другия ми вариант да направи същата промяна, която направих тук и е в ETC. Ще направя промяна направо в папката ETC, кемо. Тире и фъп. .108, right out, излизам. Добре, и сега вече ще пусна едно от устройство, което ще бъде tab 0. Да си изключа първо устройство, че не помня дали преди малко изключа бриджа. Sudo точка на кое на chemo if down. Сега ще го направя също само, че CFUP и ще имам ново устройство, което се казва TAP 0. Самото ни TAP устройство, което ще се използва пък от схема виртуалната машина. Така, sudo if config. Ето ни го вече, TAP устройство ни работи. Бриджа ни се показва най-отдолу, Ethernet 0, което ни е всъщност Ethernet адаптера, Local Network ни се показва. И последното ни етап на устройство. За да го спрем, използваме sudo chmod-if down tap 0. Така, so far so good. Така, последното нещо, което ще трябва да направим преди да стартираме виртуалната машина, е да отидем в директорията, в която направихме компилацията на Linux kernel. Това е cd linux arch arm boot. Ето го image файла. Нещо, което ще трябва да направим, е да копираме uimage, т.е. ще го линкна, може би ще е по-катърно. -sf uimage. Ще го вкарам в opt
в Versatile PB kernel. Там ще направя един линк и сега ще влезна в тази директория. CD Versatile PB kernel. И ето тук ни се появява линка на uImage. И последното нещо вече е да стартираме нашата ARM машина с помощта на uBoot. Забравихме да кажа, че всъщност трябва и да пуснем TFTP, за да може след това през TFTP да изтеглим този uImage. Значи не трябваше кема, не трябва да толпа TFTP. Стартираме RC. Мога да го направя като sudo за всеки случай. Open TFTP Start. Ще му кажа статус. Ръмва ми. Добре. Това работи. И така. Отивам си в... Така, пак ще кажа, че това ми е SSH интерфейс към виртуалната машина, а пък това ми е оригиналната виртуална машина. В смисъл нещо, което ми работи през VMware. Понеже не мога да копирам в нещо, което работи в VMware, ще трябва да го... Само че не оцелих кой етап, трябваше да го закарам по-напреде. Ще трябва да го препиша. Добре, sudo kemo. Само ще трябва да влезна в папката на kemo. kemo system-arm-m versatile-pb. No graphic. Тиренет, ник. Втори път пишем тиренет. Пишем tab, запетайка, if name равно на tab 0. Ако не се лъжа, да. Тире kernel. И му казваме uboot slash u-boot. Интересно ще ми кажа, че network is unreachable, т.е. че, опа, да, значи аз в ETC и в UP съм забрал да направя промените с user. Заради това не се получава. Но пък заради това нямаме абсолютно никакъв проблем да ги направим. Но пък за сметка на това успях да си изключа SSH. Този сервис, който е за FireStart, Starter може да го махнете, защото така или иначе едва ли използвате Firewall. Ще е хубаво да се промените и if-down файла, защото и в него има един път, който се използва Bridge Utils и отново долу може да си разкарате това, което е за Firewall. И така, теоретично, на всеки случай мога да се извикам, ако би било стартирал нещо преди малко, да го разкарам.
sudo kemo-ifdown tab 0. Така че ако нещо преди малко е било пусто, в момента се изключи. И отново се извиквам виртуалната машина да стартира. Този път съм вътре. Добре. Пуснахме виртуалната машина. Сега като имаме пусната виртуална машина, каква ни е целта? Целта ни е през TFTP да изтеглим файл и да го заредим в RAM памета. За целта първото нещо, което ще направя, е да се взема DHCP адрес от мрежата. Ако имате статични адреси, които са във вашата интернет мрежа, тогава може да използвате другата част от туториала, който съм описал за стартиране в презентацията. Но в моя случай са DHCP. С това използвам SETA или SETA Environment. Autoload. No. След това пише DHCP. Изчакам малко време, докато се инициализира интерфейса, който е на виртуалната машина. Интернет интерфейса. И да ми вземе IP адреса. Асайна ми IP адрес на 192.168.0.100. Добре, сега ще трябва да му задам на сървъра какъв ми IP адреса. Това става с set сервер IP и задам какво ми IP-то на сегашната машина, .0.108. Тоест това IP, което ми се върши преди малко от if.config и което го задавахме в kemo ifup скрипта. Трето нещо, което трябва да сетнем, това е как ни се казва boot файл и имиджа. Тоест boot файла. Той ще кажа uImage, т.е. онзи файл, който го линкнахме да бъде в папката с папката, която е slash opt, slash verstylpb и slash kernel. И последната стъпка е да му кажа tftp boot. Може да се изрекат и някои молитви преди това. Добре, интересно, че ми върна нов файл. Следователно може да... Оп, аз не се влезна в моят компютър. Ще влезна през SSH да проверя дали всичките неща, които ги правим, са налични. Добре, отивам си в opt. Verstylpb. CD kernel. Всичко би трябвало да е тук. Добре, тогава ще се връщам в opt. OpenTFTP. И в OpenTFTP отварям OpenTFTP ini. Може би заради това, че задавах кърно да бъде с наклонена черта на края, ми прави проблем и за всеки случай мога да напиша rc.openTFTP Restart. Казваме, че не може, обаче като му кажа sudo restart, едва ли ще може да ми устои. Да, готово. Рестартирах сервиса и сега ще опитам с последната команда, която беше tftp boot.
Да, мисля, че откривам какъв е проблема, защо не работи това нещо. Когато се прави директорията, която е make dir-p, т.е. директорията, в която трябва да сложим kernel файла, тя трябва да бъде с -p. Добре. Може да го пробваме да видим сега дали стане. Поради някаква причина преди малко не се е бил линкнал правилно файла и заради това ми прави проблеми. То си го дава с червено, че нещо не е както трябва, но вече в даден момент ми го дава с синичко. Да, вече се сочи на абсолютно правилното място. Преди малко не е сочил на правилното място. Добре, да го пробваме да няма за последен път да направя TFTP boot. Готови сме. Изтегли се файла. Има си за image info, което е image info. И ето както, ако сещате, като компилирахте си даваше кой има load адрес и entry point, в случая пак ги дава тези неща. И вече ако искате да заредите този файл, написвате boot m. И след малко вече трябва да стартира самия kernel.